Здравейте, вие сте с Profit TV, аз съм Снежина Владимирова. Днес ще разговаряме с господин Александър Вагларов, изпълнителен директор на Вестител. Здравейте! Здравейте! Господин Вагларов, какво представлява Вестител към днешна дата? Вестител към днешна дата е част от един голям холдинг, нашата компания майка, както знаете, Овъргаз. И всъщност в рамките на холдинга ние сме дружество, което се занимава с телекомуникации. Работим в три бизнес направления, всъщност доста широк спектър от услуги покриваме. Едното от направленията ни е ориентирано и чисто към оптичен пренос и към предлагане на интернет на едро, т.е. изцяло, нали, насочено към продажби на едро. Говоря за оптичния кабел, който оперираме от София до Солун, който е изцяло наша собственост. Второто ни направление, което развиваме, е направление за предлагане на услуги към крайни клиенти. Там основно разчитаме и всъщност и работиме съвместно с нашата компания майка, която също е ориентирана към предлагане на газ към крайни клиенти. Така че това, което ние предлагаме на крайните ни клиенти, са основно triple play услуги, т.е. телефония, интернет достъп и дигитална интерактивна телевизия, т.е. цифрова интерактивна телевизия. И третото направление, което наскоро стартирахме, наскоро означава официално го анонсирахме март месец на форума на IDC, телекомуникационния форум. Така че това, което сравнително отскоро всъщност развиваме, е модел за предлагане, партньорски модел за предлагане на нашата интерактивна телевизия, който е насочен изцяло към други оператори и интернет провайдери. Защо решихме да го направим това? Това е нещо много нетрадиционно. Мога да кажа, че в България е първия всъщност модел подобен за разпространение на цифрова телевизия интерактивна, която е базирана на IP протокол. Просто защото осъзнахме, че большинството от интернет потребителите в България ползват услугите на точно такъв род оператори, ASP-та, които са изключително гъвкави, имат много добро ниво на поддръжка на тяхната услуга и много добър контакт с клиентите си. От друга страна пък всички тях, бидейки много локални и фиксирани върху някакъв локален пазар, нали, като мащаб са относително малки, което трудно им дава възможност да разработят скъпи технологии и тепърва да се префокусират, да речем, в някаква нова област, като телевизията, която е достатъчно сложна. Именно там пък ние вече бяхме натрупали достатъчно много опит, разполагахме с базовата технология и решихме просто да, нали, произведем услуга, която да е насочена към тях и с тяхна помощ всъщност да популяризираме така наречената от нас цифрова интерактивна телевизия, базирана на IP протокол към крайните абонати. Като държа да кажа, че това е услуга, която се консумира, нали, на телевизионен приемник и която е пълен заместител, да кажем, на другите телевизионни предложения на пазара. Кои градове обхваща услугата ви и къде планирате да навлезете през следващата година? По отношение на услугите ни за крайни клиенти, предполагам, че това е основният фокус на сегашната дискусия. В момента основно присъстваме ние лично в София, т.е. като Вестител в София. Тепърва в момента активираме точките си на присъствие в Руса и в Търново и в Варна е следващата. И за началото на до година оставяме Бургас, което означава, че оттам нататък ние ще може да предлагаме услуги в тези градове. На този етап имаме изградени точки на присъствие в Руса само. Много скоро ще бъде активирана точката и в Търново и до края на годината във Варна. Това става въпрос по отношение на услугите ни за нашите крайни абонати. Не така стоят нещата по отношение на телевизионната услуга, която в момента ние предлагаме. На практика в България ситуацията е следната, че национални преносни оптични мрежи има изградени от вече доста оператори. По този повод цените на междуградския цифров оптичен пренос са доста приемливи и ниски, което дава възможност практически тази услуга да бъде пренесена и предоставена във всяка една точка от страната. И това е всъщност истинската ни крайна цел. На практика в момента по отношение на реалната ни работа, основно разговаряме и тестваме с оператори в София, като вече имаме първите заявки, нали, от оператори извън София. Мога да цитирам, че правиме тестове в момента в Русе, имаме интерес и от други градове, Пазарчик също. Така че
От тук нататък смятаме да популяризираме услугата в всеки един град или оператор, който притежава техническите възможности да предоставя качествено на неговите крайни потребители. Какъв ръст на пазара предвиждате до година и как ще се отрази на компанията ви и световната финансова криза? Значи финансовата криза, по начина по който тя идва в България, естествено по някакъв начин ще ни се отрази. Не мога в момента да кажа, че има някакъв конкретен измерител на нейното отражение, но при всички положения очакваме посредством компанията майка, съответно предпазливо да подхождаме по отношение на инвестициите в инфраструктура, имам предвид правени в посока телекомуникации. Това е абсолютно нормално, тъй като създаването на инфраструктура в България е доста скъпо начинание. Поне на този етап мога да кажа, че на инвеститор това не се отразява. По отношение на пазарния ръст, значи присъствието на инвеститор на пазара все още е твърде ограничено, така че не мога да кажа в момента, нали, какъв пазарен дял инвеститор би желал да завоюва от съответния пазар. Нашата основна цел, всъщност и услугата, която в момента представлява основен интерес за нас, е партньорския ни модел за телевизията и там ще се опитаме да откъснем един приличен процент от телевизионния пазар. Естествено, това може да стане на етапи и в средносрочен аспект очаквам, нали, двуцифрено число проценти. Не мога да кажа конкретно. Услугата е твърде нова, в момента сме много в началото и се боя все още да правя някакви конкретни прогнози. Значи 2009 по принцип ще бъде действително показателната година, след което може да се ангазираме вече с конкретни числа. Планирате ли поглъщания или снивания с други компании от сектора? Значи на този етап по-скоро не. Тоест целта ни е да работим по-скоро с партньори, а не да ги поглъщаме или изкупуваме. В този смисъл, какви са основните ви конкуренти или кои са по-точно основните ви конкуренти на пазара и как разчитате, че ще ги надминете? Е много интересен въпрос. Аз пак ще се съсредоточа, отговаряйки на този въпрос, ще се съсредоточа върху едното от направленията ни, което всъщност искаме да така активно да наложим на пазара, именно партньорския модел за цифровата телевизия. Основните ни конкуренти там са съответно кабелните оператори навсякъде по страната. Естествено, ние не можем да се мерим на този етап с тях по мащаби и сами, дори със собствената си мрежа, не можем да се мерим по покритие и мащаб с тях. Целта ни по-скоро в тази посока е да създадем едно комюнити или общество в България, което е съвкупност от партниращи си оператори, които по някакъв начин да могат да излезат срещу големите кабелни оператори и да предложат качествена и добра услуга на крайните потребители. Така че това са ни основните всъщност конкуренти по отношение на тази услуга. По отношение на собствените ни абонати, които имаме в София, естествено там конкуренти са ни всички и други оператори с Triple Play оферти. По отношение на направлението, което имаме за продажби на едро, естествено пък там са всички основни компании, които притежават подобна инфраструктура. Тоест, телекомуникационния пазар в България е изключително конкурентен. Инвеститор е просто един от играчите там. Да се фокусираме върху интернет пазара, как очаквате, че ще се развие той през следващите години? Ами, това, което наблюдаваме, предполагам, че по същия начин това е отразено и в издания или пък агенции, които се занимават с изследване. Интернет пазара в България все още не е достигнал точката на насищане, нали, по ред причини. Така че очакваме следващите 2 или 3 години той да се развива доста динамично и да има сериозен ръст. Нали, очакваме, да речем, 8-10% ръст на година. Не знам дали това естествено ще се сбъдне и дали това ще се окажа прав, но все още, нали, интернет пазар в България има доста потенциал за растеж. За разлика от повечето европейски пазари, където пенетрациите там е доста по-сериозни. Това е свързано и с възможностите на българските потребители. Нали? Това е свързано и с пенетрацията на персонални компютри, нали? И с възможностите и предложенията на пазара. Но с оглед на това, че български пазар е много конкурентен, ръст е сериозен. И именно на това и залагаме по отношение на телевизията. Тоест, свързано с този ръст, се надяваме се повече да стават потребителите на тази цифрова интерактивна платформа. Благодаря ви.